Здравейте хора, това е обичайния ми ден. Сега искам да играя. Ето, както виждате, по една улица ходя. И се върна като извикам човека. Абе, я малко да я разведе тук. Значи, и там горе живее той. Къщите, това е Бейра, ако забелязвате. Нагоре е. И така. Ще разведа малко. Тук имахме една база. Чакайте да се доближа. Ако вижте тук разшифруването. Има една база. Обаче вече я няма. Имахме база. И сега, както виждате, с стари обувки съм. Те не са новите. И ходя напред. Какво да ви кажа? Тук идват на гости е мой Дани, и тази къща голямата. И ходим. Абе хора, ще свалям запис от камера. В момента не съм с камера с телефона. Ще го свалям, обаче ми трябва една програма, за да разделя всичко. И ми трябва нови, защото старата се счупи. Имам само за телефона вече. Камерата ни е с по-специално USB. Ето, ще съм горе. И ще позрезам, докато стигна горе. Няма го излязъл, бе. Сега ще го търсим. Ходим. И така. Ще викнем един друг приятел. Сега тук, ако виждате, там е едно баирче нагоре, оттам ще седим нагоре. После направо. После като погледнем нагоре, ще отидем надясно. Нагоре. И там долу към област. Знак топ ще отидем. Защото не знам, чайте да прецеля. Ама ге. И там едно нещо сърчи. Его, ония кръщидет ми на колата. Опа. Кръщно копче. Телефонът ми не е нищо особено, един с копчета. Не е стъчкан като новите. Тук някъде имаше една змия. Лед виси. Някой е съборил и не мога да ви я покажа. Така ходим. Ето го за стоп. Ето искам да ви покажа. Времето не е много лошо, времето е хубаво. Хич не е лошо. Много е приятно. Навътре защото няма много коли. Има, са паркирани и не работят. Понеже в момента съм на края на селото и има. Това тук и там не е част от селото. Ето това. Това не е част от селото. Това е главното платно. Там, ако виждате едно магазинче има. Там. Она е заден такова малко по-напред от нея. Луна е белата. Сега ще снимам напреди. Там е на бела кола до нея. Дето има една червена машина. Тя е пред магазинчето. Се върна като отида там. Намерих котка, ето я, бяга, видяха съм.
Сега чакаме приятеля, сега ще ви покажа такова. Пази клипа и чао! Къде е Чеков, човек?